Здравейте, бе, уважаеми зрители на моя канал! Отиваме към поредния епизод с Локомотив София. Миналия път ги бихме. Бихме ги много, особено Локо Пловдив си ги разкатахме. Искам сега да се извина все пак на Венцислав Желев, защото го нахраних. Но първо той почна, аз съм си такъв фанатика, батко си е луд от всекъде. Ама като не си прав, фанатика си е луд, няма как да не те нахрани. Сменил съм бил трудността, да, аз се усъмних да не би играта сама да си е сменила трудността. И влязох да видя, но не съм сменял трудността. Няма тука да лъжа хиляди хора, че съм си сменил трудността и играя на по-лесно. Просто имах над 20 мача на Food Champions. Направо главата ми е така беше. Направо си бех максимално концентриран. Смених си системата благодарение на един, който от вас ми каза да си смена системата. Смених си футболистите и просто си ги бих. Аз ако смена на топ плеер или на по-лесно, аз ще им вкарам 3-4 гола, няма да им вкарам един гол и то от фал. А си беше трудно все пак. Няма да лъжа за такива работи, приятели, наистина. Заклевам се да пукна и сега да умра, е тук от инфаркт, е тук да се задуша и да пукна. Жив е той, жив е! Там на фифата лежи и пъшка и до утре ще се тръшка. Му даваш да ритне тази топка, той си я спира, на 21 си я играе, налево, надесно. На те смешника на прос. Тига са, как ще ви лъжа за такива работи? Не обичам да лъжа за такива работи. Или ако лъжа, понекога се случва да излъжа. Живота е така. Обаче, после ще си признава, като стигнем до такъв момент. Няма тук да се кълна в нашите, в това. За такива работи стига, не е сериозно. Играеме си на суперстар. Да, сега може и да паднеме. Но си играеме на суперстар. Ако смена на по-лесно, ще ви кажа. Знаете, кариерата с фанатика, сменявал съм на суперстар. Трудно ми беше, не можах. Върнах си на топ плеер. Ама тук не съм играл нито един матч под суперстар. Нито един матч. Просто така ми е интересно. Не искам да пускам на по-лесно, за да бия и да видите как съм бил. Дори да изпадна, искам да си играя на суперстар. Що не ми вярвате? Някои хора не ми вярват. Защо така? И ме карат да обиждам. На градския стадион срещу Дунав играе Локомотив София. Гостуваме. Отново играеме с по-различен състав от онзи, с който започнахме сезона. Диков е на резервната скамейка. Милев ще води атаката. Просто съм много доволен от това момче. Харесва ми състава на нашите, точно по този начин, точно с тази схема, някак си повече се играе в защита, абе добре си е, добре си е. Дайте да видим днеска, само и да ни опукат 5 гола, ама аз трудността не сменям. Аз ако смена трудността ще си призная, няма тук да... Случва се от време на време човек да хитрува, да такова, ама ще се кълна ли аз в нашите и в мене си да умра и сега, ако съм сменил трудността. Ще кажа, смених трудността. За какво да лъжа хиляди хора? Атака на Локо София! Центриране там! Стига съм се обяснявал вече, че на хората, които ми вярват, им доскоча. А на тия, които не им вярват, още повече не ми вярват. Знам аз. Знам аз. Дунав атакува! Бързо сега защитата! Не! Браво бе, браво бе, момче! Не де! Ето е такива грешки мраза! Верно, аз си ги правя, сигурно. Ама по-миналия мач не си ги правих аз. Ама тук му давам да изчисти по-силно топката, той много слабо я бие, гле. Не, той бавно си я чисти. Абе не съм си аз виновен, те са виновни. Те са виновни, ще ги от теб. Атака на Дунав! Спри го! Добре бе, момче! Възможно за центриране, това центриране е опасно. До тук в матча Дунав е по-опасният отбор. Не! Добре, изчистихме на тази топка, бе. Браво, бе! Но след това грешка! Браво, бе! Браво в защита, много добре, бе! Василев!
Това подаване на Милев не беше добро. Атаката на Дунав продължава. Дунав натиска много сериозно. Дунав отново атакува. Дунав тук ще вкара. Не. Трябва да правим смени. Трябва да правим смени до тук. Определено не е добре. Сега ще кажете, ама той върна трудността. Той върна на трудното. Не. Просто е тука, батко. Е тука. Просто не ми върви играта. Ще вкараме Диков на мястото на Милев. Днеска Милев не играе много добре. Станчев също ще влезе на мястото на Александров. Други не виждам кой да вкарам. За сега така. Две промени. 66-та минута. Трябва да имаме удар. Ние все още нямаме удар. Направо ужасен матч. Ужасен матч. Ужасна игра от нашите. Ужасна игра, наистина. Нулевото равенство днес ще е успех. Локомотив София завърши наравно срещу Дунав Русе като гост, без да отправи нито един удар към очертанията на вратата на Дунав. Матч, в който определено не играх нищо. Нашият отбор просто не игра. Славия разгромява 19-48. Лудогорец прави равенство. Нещо друго интересно има ли? Не. Ние сме на 12-та позиция. Добър ден, приятели! Добре дошли от стадион Локомотив в надежда за дербито между Локомотив София и Литекс. В миналия матч не заслужавахме да спечелиме точката, но я спечелихме срещу Дунав. Имаме изморени футболисти. Мисля си, че това е една от причините да играме по този начин. Ето го Антон Караченаков, много важен футболист за нас. Диков ще води атака. Стефано Белтраме извън групата за матча, тъй като му се натрупаха много мачове и умора. Много е важен той за нас. Днес без него определено ще е трудно, но да видим все пак. Чоко, центриране, Диков. Какъв удар на Диков. Ето го Диков сега. Атака на Локомотив София. Диков. Много добра крачка на Диков. Диков, карвай го. Пропуск, спасяване на вратара на Литекс. 15-та минута. Диков е безкрайно мотивиран да се докаже, след като е на пейката от няколко матча, от този злополучен матч с Септември. Много добре беше открадната топката там. Диков. Диков сам срещу вратара. Трябва да бие от тука. Леле, какъв удар. Спасен от Минков. Тук ще има нарушение. 26-та минута. Локомотив София атакува прекалено много. Локомотив София опитва. Караченаков. Знаем вече, че той е добър изпълнител на такива статични положения. Нека видим дали ще може да вкара и сега над вратата. Ще имаме ли време за една контратака? Не, край на първото полувреме. Локомотив София играе по-добре. 6 възможности за Локомотив София. Нито една пред Литекс, но все пак нямаме гол. Диков. Добро е това извеждане там, но играчите на Литекс се стараят в защита. Подаване към Диков. Диков с възможност 1-0. Страхотно подаване. Страхотен гол на Диков. Страхотно извеждане. Ето това е футбола в ПЕС. Ето това е. Страхотно извеждане. 1-0. Локомотив София повежда. Никакви възможности за Литекс до момента. Страхотна ситуация. Нека видим още веднъж разигралата си ситуация. Диков там подаде на Караченаков. Караченаков с невероятно подаване. И Диков, без да се чуди, от въздуха невероятен гол. Ето това е най-футболното в ПЕС, с което превъзхожда ФИФАта. Страхотен, страхотен гол. Страхотна ситуация. Браво на Диков. Диков се завръща към добрите си игри, след като беше закотвен на пейката, беше псуван, обиждан и така нататък. Сега днес определено играе. Но все пак Литекс е отбор, който влиза от Б група. Нямаше много трансфери за тях. Ние се подсилихме с доста добри играчи, но Литекс не се подсили с кой знае какви футболисти. И е нормално да
изпитват трудности към момента. Тази атака на Nitex е много опасна, браво на Василев. Страхотна намеса на вратата. Атака на Nitex. Ще има възможност тук за центриране. Василев върна към вратаря, страхотно. Nitex атакува. Но Василев е там отново, за да спре набезите на Ловчан Ли. Nitex днес просто играеше само с такива центрирания. Сега нещо по-опасно от страна на Nitex. Да видим дали в защита ще се справиме. Да, корнер обаче ще има. 88-та минута. Нищо не е сигурно. Слаби сме при статични положения. Възможност! Браво, браво на Вачев. Нарушение, нарушение. Ще спечелиме мача. Още 2 минути остават. Нищо не направи Милев в тази ситуация, но поне спечелихме време. Победа на Локомотив София с 1-0 срещу Nitex като домакин. Да видим в следващия матч какво очакваме. Ето статистиката от матча. 7 удара срещу само един за Nitex. Но казах ви, че те просто не са това, което очакваме от тях. Виждате останалите срещи. Ботев Пловдив печели срещу ЦСКА. Ние имаме матч в следващия кръг срещу Левски. Ние сме с 21 точки, те са с 28. Лудогорец е дръпнал много напред, така че няма какво да ги гониме тях. Въобще не можем да ги стигнем и да искаме. Следващия матч да гледате. Играеме срещу Левски на Герена. И после срещу кой играеме? И после играеме срещу Царско село. И ми това от мене, приятели. Хайде бегайте да си играете. Чао, до нови срещи. Мерси.